Здравейте, приятели! При нас е още лято. Показвам ви южният плаж Питен. Плажът е пълен с хора. Красиво и приятно място за почивка. Отиваме към реката, затова тук има малко повече вълнички, но хората се наслаждават. Приближаваме устието на река Караагач. Водата е кристално чиста. Вижда се дъното, миличките. Знамето е жълто. Това е устието на река Караагач и моста на река.